Масата хора си определят тренда на база 1 минута, 5 минути, 15 минути, 30 минути, 1 час. Никой не печели на тези графики. Запишете си го. Никой не печели на тези графики. Значи, ако съм малко груб или малко по-остър, за което се извинявам, то е защото многократно се сблъскваме с една и съща тематика и това е точно тази. Времевата рамка. Таймфрейма естествено е определящ за един трейдер. Средносрочен план успешен означава поне година и половина. Дългосрочен план означава, да кажем, 3-4 години. Никой не говори за цял живот, нека да бъдем реалисти. Но, ако говорим за средносрочен план, а това е година и половина, не знам там който ви обучава или кой ви говори тези глупости и деяния, няма как вие да бъдете в таймфрейм около 30 минути и да направите заверен истински печелиш стейтмент година и половина. Ако някой ми го покаже и ми го изпрати, ще го взема на работа веднага, ама няма такъв филм.